Здравейте! Аз съм Теодора и... Кристина! Започнахме! Започнахме ли? Да, започнахме. Здравейте, приятели, аз съм Оли Рок Принцес Ауряна. Или по-точно Кристина. Аз съм Оли Рок Видеос Ауряна. Или по-точно Николета. Техните канали ще бъдат в описанието. И в момента ние ще играем Убил жени с целуни. Може да сте го видяли в някои канали, 100%. Със сигурност. Като мен ми корят. Айде, махни си пак ръката. Към тема. Айде, почнах при пак ти, айде. Гледайте, тапа яде торта. Днес сме на рождения ден на Тас. Хубавица. Да. Ама той беше преди няколко дни. Ама аз днес решихме да го организирам. Да, и сте иска на Рослинч. Разбира се. Добре, нека да започваме. Аз да играм камък, ножица, хартия. Кой ще е първ? Пак ти спри да са... Последно. Извинете, хора, но тя още не се наяла. Дойде преди един час. Айде, дай. Готова ли си вече? Добре, ти пак ила към камерата. Айде, Кристина! Ива, изстига с тази храна. То сме блудска. Извинете, котката ми ме дращи по краката. Тя е под дива. Задника ми! Така, продължаваме. Ето е кутията, където са хората, които ще теглим. Да, те са звезди. Не са... Сега, тук ще се справя, защото няма да ме хапят. Така. И аз идвам. Или къде тя да дойде. И сега, камък, ножица, хартия, кой ще бъде първи, последен или втори? Добре, хайде. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Ай си тя е тарета. Камък, ножица, хартия, една, два, три. Тя е втора, аз съм втора. Тя е първа, аз съм втора. Естествено. Затвори си очите. Един, два, три, за четири. И нека да видим Камеранчо. Ариана Гранде. ще я целунеш. Разбира се. Логан Мичел. Логан Мичел, да. И Тейлър Свифт. Не се вижда много, но... Айде слушай ги тук. Значи Логан ще го гръмна. Добре. Мразите. Тейлър Свифт ще е. Цукам или оженя? Ариана Гранде също ще се... И Кой ще? Логан Мичел ще се омъжи за него. Ама кой ще убиеш? Ами всички са яки. Кой да Добре. убива? Айде, аз съм втора. Трябва да оцеля Рослинчка, дете. Не. Затворени очи. Защо не мога да си пипна Рослинч? Гледай да не ми оцелиш камеран, защото... Надявам се. Селена Гомес. Следващият е Джейс Масо. Моля се. Кендъл Найт. Добре, аз съм сега. Чакай първо, бе. Значи ще цункам Селена Гомес, ще убия Кендъл Найт и ще се женя за разбира се за Джейс Масо. Ти си. За 4. Не съм взела. Взела съм. Значи, Дав Камерън, Криси Иван от Криси Иван. Тук ми слагай. Дишай. Камерън Бой! За Камерън Бой ще съм мъжа. Ще целуна Дав Камерън и ще убия Иван от Криси Иван. Обичам да Камерън. Ще убия. Кой? Тук да спри го на пауза. Имаше прекъсване, защото... Технически проблеми. Да. Сега Не е тя. искате да видите. Аз сега пак камък нещо хотел. Не. Сега пак. Не. Не. Аз искам камерата. Мразите, Кристина! Ще те удуша след. Няма да си го нагласи първа. Beauty by Steffi. Степчето. Фифт Хърмани. Да. Тя ми взе Рослинч. Рослинч. Не трябваше да става така. Теодора! Изчакай. Ще убия тея Фифт Хърмани.
Ще целуна Стефи. И ми остава да се омъжа за Рослинч. Служи ги долу. И аз така бях в шок с Камерън Бойс, но ще го приемеш. Добре, аз съм сега. Аз съм това. Да, ти си добре. Стига си драла, бе. Ами седнете малко по-тъй надолу, ако може. Ми тя ни даде. Инстант! Емил Конрад! И Луси Хейл. Ще целуна инстант, ще убия, ще се омъжа за Емил Конрад и... Не, ще се оженя за Емил Конрад, ще целуна инстант и ще убия Луси Хейл. Да. Чакайте на пауза. Технически проблеми. Аз ще кажа технически. Мамо! 1, 2, 3. Така. Криси от Криси Иван. Отново. И къде си бе? Предишна победа. Мария Василева. Мария Василева! One Direction! Ще се може за One Direction, ще убия Кристи от Криси Иван и ще целуна Мария Василева. Подгледаш. Ето ти кутията. Беше, няма шанс с Рослинч. Има L5. Попадне и в ръцете. Имам L5. Ако и попадне и Да. в ръцете... Аз ще удуша след клипа. Не я тебе ще те отдуша. Ще те отдуша. Едня. Две. Аума! Пръстай. 5 сега съм съма. Флапа бум. И... Пейтън Лист. Да. Ах, спокойна съм. Значи, Пейтън Лист ще целуна. Пръстани. Ще убия 5 секунди. Да спаси, яде! И ще се мъжа за флапа бум. Добре, къде е кучията сега? Аз съм нали? Да, обаче си предобавиш R5 да ти е пред тебе. Ще да ти взема твоето момченце. Не, така. Джастин Бибър, убиване. Естествено. Нина Добрев. Кайсън Уолдърс. Сега да видиш какво ми на мене. Тъс шматка ми изтегли Рослинч. Чакай, камера. Значи, аз убивам Камера. Джастин Бибър, ожевам се за Кайсън Уолдърс и ще целуна Нина Добрев. Въпреки, че вече няма любовниците и в кутията. Има моят любовник. Little Mix. Силвето. Не е моят. И Деви Райан. Има още първи. Значи ще се... Аз съм първи. Аз ще Ще се се гледам. оженя за Силвето, ще целуна Деви Райан и ще убия Little Mix. Аз сега съм, може ли? Не. Да! Не по едно лище, по едно лище сега. Да, И сега само си по ти едно. едно лище. Избери едно от двете. И ти вземаш последното. Сега на мен ми се пада... Да, защото си го видя. Не съм. Видя го. Ти Не не съм. с затворени очи, то се видя сърцето. Нищо. Поне може ли поне един любовник да се взема? Не. Азис. На нея и се пада Азис. На тебе. На тебе, който Ти се ли? пада. Джеси Джей. Да. Тръгвам и искам да чувам някой... И сега, аз казвам, ще се оженя за Air5, разбира се. Тя решава дали ще убие Азис, дали ще го целуне или дали ще се ожени. А тя дали ще убие, целуни или ожени за Джеси Джей. Предпочитам да умра, отколкото да се омъжа за Азис. Тя ще целуне Джеси Джей. Тя ще целуне Джеси Джей, аз ще се омъжа за Air5, а тя ще убие Азис. Какво ми дръж? Това беше всичко от нас. За сега. Надяваме се да ви е харесало. Ние сме Штури, Луди, Куковици. Върни се ръката от тук. И сега ще имаме проблеми с удушаването. Аз ще удуша тази тъка Николета Гътова. Ама те ти се падна! До скоро, до скоро. Съжалявам за това видео. Не искам да ви нараним очите. Спокойно. При следващото такова видео ще взема
Предпазни мерки. Не се виждам. Ненормалници. До скоро и се абонирайте за Лоли Рок Принцеса Ориана.